Слава на Исус Христос! В момента получавам едно свидетелство, даже не съм го прочел още, просто в момента го получавам, ще започне да го чета и не знам точно какво пише в него. Пише: благодаря за доверието, брат Пламене. Да, сигурно сега съм приел сестрата за приятел в Skype. Искам да споделя свидетелство за изцеление по време на молитвата за цялото тяло по време на богослужението по интернет преди 2 седмици. Слава на Исус! Трябваше да отида непременно на зъболекар поради болки в зъб, който държи мост. Мислех си, че ще ми отнеме време и доста средства, а и не се знаеше какво щеше да остане след лечението след това. Обикновено си лекувам зъбите напоследък в Русе в частна клиника поради по-доброто лечение, но което е и доста скъпо. Налага се да пътувам 35-40 км на ден, всеки ден за лечението, което изисква допълнителни средства и време. Когато водехте молитвата, аз се съгласявах и изисквах за себе си всичко друго, което също беше като проблем. Когато стигнахте до тази част, в която изискахте изцеление на зъб, възпаление и кариес, и аз като Сара се изсмях отвътре в сърцето си. Значи сестрата, като станало въпрос за зъб, възпаление на зъб и кариес, и аз като Сара, нали, Сара се изсмя, че може да има дете в стара възраст. И аз като Сара се изсмях вътре в сърцето си. Усмихнах се, но приех. Беше необичайно за мен изцеление на зъб, но не и невъзможно за Исус. На другия ден болката беше намаляла, на третия ден я няма, така и до днес. Слава на Исус, неговите рани, зъбът е изцелен. Бог да благослови вас, семейството и служението ви. Амин. Ами добре, сестра, много благодаря на Бога и му дам славата и хвалата за изцелението. Ето, аз не съм те видял, не съм знаел нуждата. Помолил съм се, не съм знаел, че има такава сестра, която има такава нужда. Но Бог знае тебе, знае и мене. Той е тук, той е там. И както виждаш, без да си ми казала, молитвата за зъба беше произнесена и в крайна сметка резултата е, че ти си изцелена от болест на зъба. Каква е била болестта, не знаеме. И няма смисъл и сега в момента се занимаваме с това нещо, каква е била болестта. Важното е, че ти си изцелена. Благодарим на Бога за това изцеление, което ти те облекчило и от болка, облегчила и времето ти. Значи това време, дето го печелиш, сега гледай да го предадеш на Господа в молитва, в Словото. И средствата ти е облегчило. Слава на Бога за това, че и средствата ти е облегчило, защото не се налага да пътуваш, да плащаш толкова и на самата клиника да плащаш отделно. Защото виждате ли, цената вече е платена. Цената за твоето изцеление е платена преди 2000 години. Когато цената за изцелението е платена, трябва ли да задаваме въпроса, иска ли Господ да ни изцели? Все едно, нека да ви го кажа това нещо, много е хубаво. Представете си, че някой ви е поканил на ресторант, платил е вече сметката, нали, има такива лок бъфет ли, как ги наричат, такива ресторанти, дето можеш да отидеш да ядеш колкото си искаш на корем, нали? Някой вече е платил сметката, нали? Примерно там колко лева или евро струва това нещо, платено ти е и ти казва: заповядай, заповядай на ресторанта. И ти започваш да се питаш дали той иска да отида на ресторант или не искам да отида на ресторант. Дали иска да отида аз на ресторанта или не иска. Ми въпрос е неправилно зададен. След като вече е платен куверта за ресторанта, вече няма какво се питаш, иска ли, не иска ли. То е факт. Факт е, че вече имаш вход там. И цената е платена не от тебе,
Това е благодат. Цената не е платена от тебе, цената е платена от друг. Но името, което има право да влезе, си ти. Платено е вместо теб. Това е благодат. Вместо теб. Затова се казва повече от победители. Той е победителя, а ние даже сме повече от победители, защото приемаме победата безплатно. Така че като някой попита, иска ли Господ да изцели своите си? Иска ли Бог да изцели хората? Ами той вече плати. С неговите рани ние сме, какво време, изцелени. Бъдеще време ли е? Настояще или минало? С неговите рани вие се изцелихте, казва Петър. 1 Петро, 2 глава, 24 стих. Исаия 53 глава, 5 стих. С неговите рани ние се изцелихме. Значи това вече е факт. Духовен факт. Ами добре, брат, защо аз тогава, като съм изцелен, защо имам тая болест? Защото има разлика между това куверта да е платен и това ти да си в ресторанта. Нали? Това е възможност да отидеш, но не означава, че ще идеш. Трябва да стъпиш там. Тоест, с вяра и устояване се наследяват обещаните благословения. Те не се наследяват автоматично. Тук е точно проблема на хората, които имат проблем с проклятията и с демоните. Те смятат, че всичко се наследява автоматично. В момента, в който изповядаш Исус за Господ, смятат, че всичко се наследява автоматично. Но обещанието е спасение на душата. Вечен живот е обещанието за то, който изповяда Исус за Господ с вяра. Но обещанието за изцеление, за освобождение, за разчупване на проклятие са неща, които се наследяват стъпка по стъпка. Той ни изкупи от проклятието, казва Библията. Той ни изкупи, като стана проклет или проклятие за нас, защото е писано проклет всеки, който виси на дърво, за да може благословението на Авраам да дойде върху нас. Да? Но той ни изкупи, т.е. той плати цената, но чрез вяра и устояване това благословение и обещание става реалност в тебе. Както с изцелението, както с освобождението. Не случайно Исус каза, в Мое име бесове ще изгонят. Защо трябва да бъдат изгонвани, след като автоматично при новорождението ще бъдат освободени? Няма смисъл вече от гонене на демони. Няма смисъл, след като единственото, което щеше да има нужда, нека да приемат хората Исус и демоните автоматично излизат. Ма кога излизат? Да си ги чул, да си ги видял да излязат? Когато служеше Филип в 8 глава на Деяния на апостоли, той проповядва Евангелието, гони демони, изцелява болни. Не разчита само на това, че хората са новородени. Четете там да видите, демоните с крясък излизаха от мнозина, които ги имаха. Защо с крясък излизаха? Защо днеска не излизат с крясък? Защото хората си мислят, че автоматично става. Обаче Филип, освен че проповядваше благовестието, гонеше и демоните. Изпълняваше това, което Исус каза, в Мое име бесове ще изгонват. В Мое име бесове ще изгонват. Тия знамения ще придружават, повярвайте в Мое име, бесове ще изгонват. Нови езици ще говорят. Това е за нашето време. На болни ще полагат ръце и ще оздравяват. А дявол удре точно в това. Не иска да се гонят демони, не иска на езици да говорят, не иска ръце на болни да се полагат и да оздравяват. Всичко това, ако може да се отмахне от словото там, ако може да го няма, той ще е щастлив. Край на 16 глава го вбесява Сатана. И се опитва да докаже, че това е за онова си време. Къде пише такова нещо? Всяко едно нещо, което Бог прави, той говори
някъде за него. Някой казва, че тези неща са за минало време, но къде го пише това? Това са човешки умозаключения, които нямат никакво основание в Словото. Ако Бог, както Господ казва, нали, в посланията, като Павел там, кой казва, като го нарече нов завет, обяви другия за стар. Нали? А което е старо, е близо до изчезване. Нали така казва? Значи то обявява нов, значи други го обявява за стар. И затова ние вярваме в новия завет. Ама къде в Библията пише, примерно, той щеше да обяви да каже, тези знамения ще последват повярвалите по време на деяния на апостолите и първи век след Христос. След това тези знамения няма да следват вярващите. В мое име няма да изгонят бесове. Нови езици повече няма да се говорят. То е само за първата църква. На болни няма да полагат ръце и те няма да оздравяват. Това е само за първата църква. Книгата Деяния на апостолите не е Божието слово, ами то е просто история. Има достатъчно истории. Но Библията е Божието слово. Небето и земята ще преминат, моите думи няма да преминат, каза Исус. Тези неща, които човеците са измислили като доктрини, отслабват църквата. А ние трябва да ходим в сила. И ето сестрата е получила изцеление на зъб. А даже и в Библията не виждаме. Някой ще каже, къде в Библията пише, че се изцеляват зъби? Значи, що трябва да пише, че се изцеляват зъби? Пише с неговите рани, ние сме изцелени, не се уточнява болести. Уточнява, казва се болести. Ние сме изцелени. От какво? От всички болести. Потенциално. Тоест, той плати цената. И там, където ти влезеш, това получаваш. Всяко място, на което стъпи, стъпалото на нозете ви, давам ви го. Виждате ли? Земята е дадена. Но всяко място, където стъпиш ти, е твоя вече. Тя е дадена. Даже още в 13 глава на числа, 2 стих, Бог каза, давам ви земята. Обаче после казва на Исус, на вие всякъде, където стъпят нозете ви, ви го давам. Тоест има нужда ти да стъпиш на определеното място. Има нужда ти да го наследиш. Има нужда ти да влезнеш в обещаните благословения чрез вяра и чрез устояване. И тогава те стават реалност в живота ти. Има разлика между духовна реалност. Духовна реалност, това означава законно. Законно ти принадлежи. Има разлика между духовна реалност и фактическа реалност. Например, ще ви го покажа това нещо и това е много характерно. Много ви моля, слушайте ги тези неща и говорете и на други, защото е много важно хората да разберат истината. Истината, която са разбрали, ще ги направи свободни. Мнозина са роби, че и други правят роби. Представете си, че имате роднина, който живеел в Америка и роднината Вуйчо, например. В Америка имал голям бизнес, Дейл Карнеги или който и да е, нали, голям бизнес имал. И в един момент роднината почива, умира. И има 100 милиона долара, например. Няма други наследници, няма жена, няма деца и за един път ти му се явяваш наследник. Колко 100 милиона долара? Обаче в същото време ти си в България, нямаш работа. Затрупан си от заеми, 5-10 хиляди лева заеми си натрупал. Апартаментът ти си ипотека, всеки момент ще ти вземат апартамента. Изобщо трагедия от всякъде. И ти ходиш на улицата да просиш, пишеш писма наляво и надясно, молиш се в общината да ти отпуснат някаква помощ, ходиш, молиш хората да работиш, нали, да ходиш по бокуците, търсиш нещо да такова. Изобщо трагедия, трагедия, трагедия. Нали? Ти си в същото време милионер, според закона имаш 100 милиона долара, защото Вуйчо ти в Америка е починал. Нали?
И законно ти притежаваш ти 100 милиона долара, обаче фактически живееш на улицата. Идва правителството, взима ти къщата, апартаментът ти взима и те оставя на улицата. Ти си на улицата отчаян, фанал някой, пуши фасове, пие нещо такова, отчаян и просто трагедия, нали? Вуйчото обаче от Америка починал и всичките му пари са твои. Е, виждате ли сега разликата? Ти притежаваш 100 милиона долара легално, законно. Те са твои. Те са твои, те са твои. Всеки момент можеш да отидеш в банката и да си изтеглиш парите. Може да си купиш апартамент, може да си купиш къща, може да си купиш кола. Може да започнеш бизнес. Може да помогнеш на бедните. Те са твои пари. Обаче фактически нямаш нищо в ръцете си по една проста причина. Че не знаеш за съществуването на тези пари. Ти не знаеш колко си богат. Ти просто не знаеш. Ти ако знаеш, щеш да го направиш. Някой ти каза, ти си милионер, бе. Ти кажеш, ти лут ли си, бе? Какво говориш, погледни в какво състояние си. И не вярваш. Идва някой да ти каже, слушай, ти си много богат. Ти викаш, не искам да слушам повече глупости. Който идва при мене, не искам повече да ми говори такива глупости. Абе, човече, разбери, че ти си милионер, бе. Не, ти не го вярваш. Ето на това прилича днес. Христос плати цената. С неговите рани ние сме изцелени. Той взе на себе си нашите болести, взе нашите немощи, взе нашите грехове, взе нашето проклятие, всички тия неща. Обаче, хората казват, след като не го виждам, аз не го вярвам. Но той казва, повярвай и ще видиш. Обаче аз казвам, не, аз искам да видя и тогава ще повярвам. Господ казва, не, повярвай и тогава ще видиш. Аз казвам, не, Бог не е прав. Аз искам първо да видя, тогава ще повярвам. Господ казва, ако повярваш, ако повярваш, ако означава може да повярваш, може и да не повярваш. Ако повярваш, ще видиш Божията слава. И за това се казва в Йоан 8 глава 32 стих. Ще познаете или ще разберете истината. Ще разберете, ще познаете, ще разберете истината. И истината, която сте разбрали, ще ви направи свободни в тая област, в която сте разбрали. Ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Този човек, който е просяк в момента, задлъжнял, гонят го мафиоти да го бият и да му взимат парите и такива, нали, има такива лихвари разни. Го гонят, нали, взел тук заем, там заем, те го гонят да го бият, той се чуди къде да се скрие и така нататък. И в един момент той разбира, че е милионер. Става от кълта, отива, изкъпва се, купува си костюм, отива в банката, взима си част от парите, оправя си ипотеката на жилището, купува си една нормална хубава кола, сяда си в колата, започва да прави бизнес, отива и си изплаща на всички хора и казва, не само ще го платя, ми ще почерпа за това нещо. Ето за това, че си ме чакал, ето ти още, ето ти още, ето ти още, защото аз вече не съм просяк, аз вече не съм беден. Вижте, нашето благовестие не е частично благовестие. Дявол иска да открадне части от благовестие, иска да представи само една част от благовестието. Нашето благовестие е пълно и съвършено благовестие, което засяга всяка област от нашия живот. Защо мислите, че тази жена е получила изцеление на зъба си по интернет? Даже тя като е чула, че се моля за изцеление на зъб и вътрешно се е изсмяла, както Сара се е изсмяла. Защо мислите, че се е получило това? Дори тя не го е повярвала явно в този момент. На каква база Господ я изцелява? Не на база на нейната вяра, а на база на вярата на служител. Трябва поне единият от двамата да вярва, за да се получи чудо. Най-добре и двамата. И служител, и пациента да вярва. Но ако не, поне единият трябва да вярва, че ще стане нещо. Ама ако служител не вярва, че ще стане изцеление, как ще получиш изцелението, примерно?
Ами ако ти не го вярваш, че ще стане, как ще стане? Може да полагам ръце върху тебе, дето се вика, докато оплешивееш, но ако ти не вярваш и аз не вярвам, как ще стане? Няма да стане. Но как ще повярвам аз и как ще повярваш ти, ако съм повярвал на фалшива доктрина, която няма общо със словото? Взети стихове от Библията, някъде от Йов хванат един стих, хванато някакъв друг стих на друго място и ние така не можем да получим наследството, защото ние не го вярваме. Като не вярваш Словото, не можеш да получиш, защото Господ изпраща Словото си и те изцелява. Обаче, Словото казва, не ги ползва, защото не се съедини с вяра в тези, които го слушаха. Значи, Словото трябва не само да бъде изпратено точното Слово към тебе, което да казва, да, можеш, Господ върши, Господ иска, но трябва да се съедини с вяра в сърцето на тия, които го приемат Словото. Защото ако се съедини с бунт в сърцето, не, аз не го вярвам, аз не го приемам, как ще го получи? Как ще го получи? Ето, виждате, жената е получила изцеление на зъб, което някой ще каже, къде в Библията пише за изцеление на зъби. Няма такова нещо, това не може да бъде. Защо трябва непременно да пише за изцеление на зъби? Исус казва, че даже и по-големи дела ще се вършат. И освен това, защо мислите, че за всяка една болест трябва да пише в Библията? Да, Библията се пише за болестта генерално. Защото духът на болестта има различни производни. Духът на немощта различни производни. Духът на смъртта различни производни има. Ние трябва да удариме греха като цяло. Христос не понесе всеки един грях по отделно. Той понесе грехът и стана грехът на кръста. Във 2 Коринтяни 5 глава 21 стих. Интересно, аз докато говоря около мене стават един куп неща. Звънат хора, проблеми в момента, аз като свърша службата, един куп проблеми ще ми се изсипат на главата. Обаче аз продължавам нататъка. Нали така, Мими? Познавам, нали? Просто чувства в духа, че има такива работи. Но 2 Коринтяни 5 глава 21 стих се казва, че Христос стана грях или стана грехът заради нас, за да може чрез Него ние да станем Божията правда в Христа Исуса. Той стана грехът, той не стана всеки един грех по-отделно. Той стана грехът като цяло. И вече всичко друго е плод. Грехът като корен стана той. Така като говорим за болестите, той стана болестта като корен. И от това нещо произлиза всичко. А кой е коренът на болестта? И кой е коренът на греха? Смъртта. Оттам се тръгва. Защото Адам и Ева като съгрешиха, се каза, че смъртта влезе в човешкия род. Чрез смъртта дойдоха болестите. Чрез смъртта дойдоха и греховете. Така че в основата на болестта е смъртта. Болестите са смърт в ограничена форма. Болестите са смърт, разрушение в определена област или в определен орган. Болестта представлява частична смърт, която напада определен орган или организъм. Може да е хронична болест, може да е, нали, но тя идва да атакува и да убива и да разрушава. Така че зад болестта стои смъртта. Зад рака кой стои според вас? И погледнете целта му. Каква е целта на рака? Целта на рака е да убие човека. Смятам, всеки го вижда това нещо. Защо? Защото резултата от рака е смърт. И от другите болести, какъв е резултата? Или смърт, или разрушение. Да те парализира, да те направи безполезен за семейството, безполезен за обществото, безполезен за Божието царство и Божието дело, безполезен и за самия себе си. И затова Христос отиде, удари смъртта, удари греха, удари болестта, за да може да осияе живот върху нас. Но това знание го няма у всички, а е просто, не е сложно.
Но за да се разбере това нещо, има нужда от духовно прозряване. Духовно прозряване. Защото ще познаете и ще разберете истината. И когато вие познавате и разбирате истината, вие ставате свободни, все по-свободни и по-свободни и по-свободни и по-свободни и по-свободни. Днес има християни, които не са свободни. Не говоря само за демони. Демоните са едно на ръка. Има демони, които носят заблуда. Лъжа, заблуда, измама. Но аз говоря за хора, които не са свободни от самите себе си. Не са свободни от своите си мисли. Имат мисли, които са ги блокирали. Крепости в главите. Мисли. Крепости, които ги правят безполезни, блокирани и не могат да служат на Бога. Нормално. Защото ако ти си вързан, е така, ако си вързан, нали, не можеш, ти си ограничен. Вързаният човек е ограничен. Искам да служа на Бога, искам да служа. Ми как ще служиш? Айде да видим сега. Айде хвани Библията. Ето, хванах я. А отвори я Библията. Ми не мога, можеш ли да ми помогнеш? И как ще служиш? Ти не можеш една Библия да хванеш. Защото си вързан. Преди да я хванеш тая Библия и да свършиш работа с нея, трябва да бъдеш развързан. Затова мнозина не могат. Гледаш го здрав, прав отвънка, обаче вътрешно вързан. Като седнеш да говориш с такъв човек, то направо се замайваш да го слушаш какви философии има в главата си. То го слушаш какви бъркотии. То е една бъркотия в главата и се опитва да убеди, че това било верно. И като излезеш, слава на Бога, че се освободих и си заминаваш. Не можеш да търпиш. Защото той човек е бреме за себе си. Той бреме е за всеки, с който се събере. И се чуди, защо хората му отбягват? Защо хората му отбягват? Защо хората не ме искат? Защото хората не обичат да носят бреме. И не само не обичат, ами нямат сила. Нямат сила. Така че ако ти не носиш освобождение на хората, а товариш хората с твоето присъствие, хората ще бягат. Ако ти не носиш освобождение, а ги товариш хората с твоето присъствие. Ако ти носиш Евангелие, което ги товари, не носиш правилното Евангелие. Защо? Ами защото Исус казва: елате при мене всички, които сте отрудени и обременени. И не казва: аз ще ви отрудя и ще ви обремена още повече. Нали такова нещо не казва. Дори не казва: аз ще ви оставя отрудени и обремени. Той казва: аз ще ви успокоя. Вземете моето иго, моето бреме върху себе си, защото моето иго е леко, моето бреме е благо. Леко, благо. Леко, благо. Леко, благо. Леко, благо. А не тежко. Не отрудено. Леко и благо. Където е Господния дух, не е робство. Там е свобода. Където е Господния дух, там е свобода. Божието царство е правда, мир, радост, правда, мир, радост, правда, мир, радост в Святи Дух. Не депресия, нали? Не отчаяние. Радостта от спасението, радостта от спасението, радостта от спасението, не отчаянието от спасението. Виждате ли къде е Евангелието? Ако го сравниш с някое Евангелие, което се говори, депресивно Евангелие, отчаяващо Евангелие, може ли да донесе нещо добро? Ние трябва да носиме добрите вести. Благовестие значи добри вести, добри вести, добри вести, а не лоши вести. Деяния на апостолите 10.38, Исус от Назарет Бог го помаза със Святи Дух и със сила. Той обикаляше да върши благодеяние. Благодеяние, благодеяние, не лошо деяние, не лошо деяние, благодеяние. И да изцелява, да изцелява, да изцелява, да изцелява, да изцелява всички, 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 огнетявани от дявола. Огнетявани от дявола. Огнетявани от дявола, не от Бога. Исус изцелява всички и дявол огнетява. Исус изцелява, дявол огнетява. Исус изцелява, дявол огнетява. Его Евангелието. Просто, ясно Евангелие. Няма нужда от сложност. Вземи и дай простото Евангелие, ама ефективно. В мощното име на Исуса Христа от Назарет. Така че
Благодаря на Бога за това свидетелство. Аз дълго време говорих, близо половин час говорих върху това свидетелство, но ето сестрата е получила изцеление на зъба и ние ти благодариме, Господи, за това изцеление, което ти си дал на тази сестра в мощното име на Исуса Христа. Ние сме ти благодарни, Господи, за това. За това, което си направил ти за нея. И го направи, прави го и за повече хора. И виждате, че Господ го е направил по интернет. Аз се моля по интернет, без да знам тая нужда. Тя от другата страна се подсмихва, като чува тая молитва, обаче в същото време приема. Господ я изцелява и слава да бъде на Бога. Без да я докосна, без да се моля, без да се моля върху нея да я ръкоположа, без да постя за нея, без да я ръкоположа. И Господ я изцелява жената. Защо? Защото зад молитвата, зад думите стои вяра. А защо зад думите стои вяра? Защото това слово е прието с вяра. Взимаш Божието слово и го приемаш с вяра. Не какво казват хората, не какво казват човешките учения, изучени папагалски, не човешки учения, а какво казва Господ. Взимаш го, вярваш го, прилагаш го и идват резултатите. Отдаваме ти слава и хвала, скъпи Исусе, за това, което вършиш. Благодаря ти. Амин.